Сина, ще вземеш? Ерик е гледно горе. Вече е долу. Иво, я се обърнете. Ерик, обърни се. Ерик. Попада. Гледай, пази силка. Скираш ли? Защо? Готско ли? Гледай, судари ме, всеки момент се дойде. Ударихме се. Не се, айде че. Аз съм уморижен, че. Аз съм уморижен. Да, правостоящ пътник. Добре са го измислили с това, защото ще да голяма църква. Долу плащаш нещо. Да, и горе да много да плащаш. Не. Това го има само в България, нали помниш какво беше? За Ботаническата и... Да. Това билет не въжи. Ерик, точно при тебе може. И на Витоша на ски писта, на Ларето и на това не въжат карти. Да, бе. А, дистата. Това е...